Action! Какво ме обичаш на видеото, все едно ще правя някакво видео, което се извинявам и трябва да покажа, че съм човек и аз. Cooper, I have no idea how I'm gonna record this video, dude. Да, ама сега се извинявам в това видео, Макс. Да, малко да ти изчисти, погледни къв си. Аре, мръдни от тук. Аре, си се. Затвори вратата. Здравейте, пичове, дошъл в това видео. Не само ще си говорим, всъщност, не главно ще си говорим, може би ще показвам някакви кадри, но ще говорим за това как загубих страстта си към игрите, как вече не съм пристрастен всъщност към игрите и защо не съм пристрастен вече към игрите. Като говорим за пристрастяване, буф! Тук малко момент да шаут-аут на един български филм, който ще излиза. Казва се Доза щастие този филм. Филм е базиран на истинската история на Весела Тотева. Ще оставя линк долу в описанието, ако искате да видите повече информация за филма. Също така ще пинна и в коментарите евентуално трейлера, ако искате да го видите. Мисля, че готин филм за подрастващи хора. Също засягат много сериозни неща, като например наркотиците и зависимостта от наркотиците. Така че да, Доза щастие. Допълнителна информация отдолу в описанието или в коментарите на видеото. Искам да чуя какво мислите също за филма и какви са очакванията ви. Говорим за пристрастяване днес в това видео. Няма да говорим за пристрастяване към наркотици или такива неща. Ще говорим за пристрастяване към видеоигри. Мога да си призная, че аз наистина съм бил пристрастен. Тоест, бил съм доста зарибен пристрастен. Какво означава пристрастен? Бил съм доста зарибен по игрите. Бил съм толкова зарибен по игрите, че нещо в реалния живот, което е важно за мен и се случва, аз да го игнорирам и да не му обръщам внимание. Толкова съм бил зарибен по игрите. И това според мен е доста голямо ниво на зарибен, защото за какво използват игрите хората всъщност? За да си убиват времето и да я знам, може би да се успокояват. Аз, например, затова използвам игрите, за да се успокоявам, да не мисля за истинските ми проблеми, да влезам в някакъв друг свят, просто да си чилвам. Понякога това не работи, когато играете в CS с руснаци от вашия отбор, някакви такива неща. Но да, убиване на времето и чилване, това бих казал, че са причините, поради които хората играят видеоигри. Но аз съм играл на ниво, на което просто не е губене на времето, а просто времето ми да бъде инвестирано в игрите. Свободното ми време да го инвестирам главно в игрите си. Което беше много голям минус тогава, защото просто можех да излизам навън, например, или да правя нещо друго. Не, че не съм излизал навън, но просто съм имал периоди, в които, примерно, да речем 3-4 месеца главно съм играл игри. Особено като излезе някоя много интересна игра, бях зарибен по Call of Duty, като излизаха всякакви такива неща. Но защо не съм пристрастен вече към игрите, защо вече не качвам клипове на игри? Дори в гейминг канала ми вече почти една година не съм качвал видео. И има просто причина, просто вече съм загубил страстта си към игрите. Загубил съм страстта си към игрите, защото адски много неща ме дразнат в тях. Освен че съм пораснал и вече, нали, имам работа, приятели, всъщност, приятелка, както може би виждате. Имам някакви отговорности, които ми отнемат време и трябва всъщност да ги върша. Когато си малък и нямаш толкова много отговорности, имаш повече време да отделя за всякакви глупости, независимо дали ще си игри или каквото и да е. Но в момента просто не мога да инвестирам толкова много време да играя игри. Това е едното нещо. Но по-важното нещо, по-гадното нещо е всъщност, че игрите вече, честно казано, не са толкова хубави. Игрите не са толкова хубави, колкото преди, и това е нещо, което исках да го направя, да го споделя с вас и да чува вашето мнение. Затова го правя това видео. Всъщност няма някаква друга причина. Просто искам да се оплача от видеоигрите и да видя дали вие споделяте същите неща, които аз споделям. Пък ако не, искам да чуя вашето мнение долу в коментарите, защото просто сериозно видео, просто защото видеоигрите са били голяма част от живота ми. Като ютубър съм израснал благодарение на видеоигрите, всъщност благодарение на Minecraft, благодарение на GTA 3, на всякакви такива игри. Така че може да се каже, че благодарение на видеоигрите съм това, което съм в момента. Без дори да се замислям, наистина е така. Но просто видеоигрите напоследък се превърнаха в една страшна тъпотия. Като започнем от free-to-play игрите. Free-to-play игрите всъщност са окей, защото са безплатни игри. Някои от тях всъщност са добре направени. Да речем, Paladins играе напоследък. Paladins напоследък смятам, че е доста добра. Няма pay-to-win елемент. Поне аз от това, което забелязвам, в един момент имаше pay-to-win елемент, но това го оправиха. В момента Paladins е една доста приятна игра. Free-to-play, но ето, че при free-to-play игрите просто те ви карат да купувате разни неща в игрите, за да изкарват пари. И това е нормално. Всяка компания иска да изкарва пари от продуктите, които прави. Това е нормално. И смятам, че чрез free-to-play игри този модел не е чак толкова лош при Paladins, при Fortnite, при
League of Legends, Dota, смятам, че модела на тези игри е горе-долу окей. Okay. Но когато този модел се прехвърли при игрите, за които ние даваме над 100 лева, просто този модел не е окей, okay, разбирате? И това напоследък се случва много често, особено EA го правят. И не само EA, правят го и много други, много други производители на игри. И това нещо адски много ме дразни, адски много ме нервира. За такива игри, например, са FIFA. FIFA е най-малумната игра, ако трябва да бъда честен. Да, играл съм FIFA. FIFA е приятно, FIFA наистина е готино. Съберем на дивана да играем приятели, да, готино е. 2-2, 1-1, яко е. Когато трябва обаче да играеш FIFA професионално, когато трябва да играеш FIFA на сериозно ниво, аз никога не съм бил сериозен играч на FIFA, не мога да го твърда това. Но това, което аз забелязвам отстрани, като зрител, просто съм погносен, разбирате. Защото ти плащаш за игра, която струва над 100 и нещо лева, и трябва допълнително да плащаш за пакове, за всякакви футболисти да ти идват в Ultimate Team-а, за да можеш всъщност да имаш добър отбор и да играеш по турнири, да играеш по всякакви ивенти, които EA правят по време на играта си, което е страшна мълнщина. Да не говорим, че просто... Това е просто като... Това се носи на казино, разбирате ли? Даваш пари понякога, да, и това е тъпото, че можеш да... Хората, които дадат истински пари за тези скапани пакове в FIFA-та, имат предимство пред хората, които просто цъкат честно. Което според мен е страшно мълчно, просто не е балансирано. Не е окей хората, които си плащат в такава игра да имат предимство. И не само в FIFA, това се случва в много други игри. И не само това е проблема, това не е единствения проблем. Мога да сетя още една така игра в момента, Need for Speed Payback. Значи от Need for Speed, от игра, която беше мега яката, като започнем от... Откъде? От самото начало, от Need for Speed 2, ако започнем, Need for Speed 3, Hot Pursuit, Hot Pursuit 2, Underground 2, със сигурност не ги казвам, нали, както са хронологично подредени, но наистина всички тези игри, които изборих в момента, смятам, че са добри, поне за времето си бяха добри, особено Underground 2, абсолютни класики, уникални игри, които дори в момента, като че ли игрите с коли не са такива, игрите с коли в момента ще поговоря и за грид след малко, не поговоря първо малко Need for Speed да накрая. Значи можете да си тунинговате колата, да си правите какъвто искате външен тунинг, спойлери, да слагате нитро, да апгрейдвате всякакви неща, има дрифт ивенти, всякакви интересни яки неща има в тази игра. В Need for Speed Payback апгрейда на колите ви общо взето е лутбокс, общо взето ви е кутийки и просто ви се пада рандом нещо, рандом апгрейд. Тоест отново момента на казиното, отново рандом момента. За какво ми е да имам рандом момент и да си плащам допълнително за кутии, за всякакви такива глупости, като вече съм дал над 100 лева за игра. Просто не смятам, че това е окей. Okay. Да затворя вратата. Да, Need for Speed също е предсакана. Друга игра, Grid, адски много съм разочарован от нея, защото на... Може би миналата седмица всъщност завъртнах старата грид, старата Old School Race Driver грид от 2008 година. Уникална игра, много яка игра. Имате много коли, можете да си направите отбор, да си кустомизирате, да си направите отбора ви, да има собствен си цвят на колите. Адски много неща. Има състезания в Америка, състезания в Европа, състезания в Япония, като всички тези състезания си имат различни стилове, има дрифтове, има всякакви яки неща, разбирате ли, много яка игра като за 2008, все още смятам, че е много добра графиката, никак не е лошо дори в момента да играете и силно ви препоръчвам, ако искате да играете някоя рейсинг игра в момента, която наистина е забавна, не е абсолютен симулатор, не е реалистична, наистина не е реалистична, но е забавна. И именно за това на мен ми харесва, именно за това тези стари рейсинг игри ми харесва, защото те не са направени да са реалистични, направени са да са забавни. Това ми харесва в тях. Новата грид, абсолютната потия. Новата грид е абсолютната потия. Изглежда глупаво, няма дрифт, няма адски много неща, които старата грид имаше и просто самата физика на колите не е толкова добра, колкото на игра, която излезла преди 11 години. Само това мога да кажа. Много функции липсват, самият отбор, който вие правите, не се усеща така, както в грид едно. Просто мълна игра. И най-вероятно ще добавят DLC-та, за да може да си купите дрифт пакета и всякакви такива глупости. Това ме дразни в тези игри. Даваш пари за игра, получаваш букук. Не е окей. Okay. И не само това, пускат и игри, които просто не са направени добре. Игри, които не са довършени. Например, WWE 2K20, Catch-a 2020. Нямам какво да коментирам. Ако искате, просто изгледайте видеото на Коби. Аз не съм си купувал Catch-a. Последният Catch, който съм си купил, мисля, че беше 2017. Смятам, че не беше никак лош, беше добър Catch, но със сигурност не е добър, колкото старите Catch-ове за PlayStation 2. Това е, значи, Catch-ове, които са направени преди Here Comes the Pain, от коя година? 2002-2003, ако не се лъжи. Игра, която е направена 2002-2003, е по-приятна за играене от игра, която е направена 2020 година.
Това просто не е нормално. Кетча 2005 също е много добър, оригиналния SmackDown vs. Raw. SmackDown vs. Raw 2007 е много добър. 2010, 2011 също имат много приятни модове, Road to WrestleMania се казват, които са различни сценарии с няколко кичисти, можете да изиграете кариера с различни кичисти. Просто беше много приятно. Да не говорим, че една от тези кариери, мисля, че можехте да си я направите с ваш си герой, което беше още по-яко даже. А сега новия кетч е пуснат бъгнат. Кетча 2020 е бъгнат кетч. Изглежда отвратително, просто наистина вижте видеото на Коби. И тези неща просто ме дразнат, защото това не са 2-3 игри, които в момента ви казвам. Това са 2-3 игри в момента, за които се сещам, разбирате ли? Адски много игри в момента са така и са пуснати просто без да бъдат довършени или са пуснати на висока цена, на full price, както се казва, с DLC-та. С лутбоксове, с микротранзакции. Все едно играя мобилна игра, разбирате ли? Да, на мобилна игра съм на вид. Окей, на мобилна игра направете го. На безплатна игра направете го. Окей, на игра, която струва дори 10 евро. На игра, която струва 10 евро. CSGO, защото CSGO е толкова добра всъщност. Вече не е толкова добра, като се замисли. Вече не е толкова добра, защото Valve предсаха тази игра, защото на Valve не им пука за тази игра, не им пука за комьюнитито на тази игра. Предсаха общото маркета. Маркета движеше адски голяма част от тази игра, самото трейдване, залагането, тези неща. Адски много поддържаха комьюнитито на CS, въпреки че аз съм... Имам много сложно мнение за това дали е окей. Okay. Според мен, залагането на матчове на CS с скинове е окей. Okay. Това е окей. Okay. Но играенето на хазартни игри с скинове не смятам, че е чак толкова окей. Okay. И вече вие трябва сами да си преценявате дали това го правите или не. Но Valve решиха вместо вас, че нито едно от тези неща не е окей. Okay. Тоест да, разбирам, окей, okay, когато става въпрос да си вкарам скиновете в казино и да ги играя на рулетка, да ги играя на хазартни игри, може би не е чак толкова окей, защото е хазартно, но кога... и не е свързано по никакъв начин с играта, разбирате ли? Просто това нещо, синьо и червено рулетката, не е свързано по никакъв начин с CSGO. Залагането на CSGO мачове смятам, че е свързано с CSGO и дори прави мачовете по-гледаеми, прави ги по-интересни, защото хората всъщност са по-въвлечени в тези мачове, защото са сложили скинове, повече подкрепят отборите си. Смятам, че това нещо дори може би е позитивно да залагаш на мачове в CSGO, както хората правят в футбола и така нататък, само че тук залагате с скинове. Сета, това, което искам да кажа е, че Valve предсакаха комьюнитито на тази игра, самото усещане на тази игра, матчмейкинга, все още не са добавили адекватни сървъри, между другото. Тази игра я пуснаха преди колко години е CSGO, преди 100 000 години пуснаха CSGO. Просто наистина адски много се дразна, защото CS ми е може би любимия франчайз, наистина най-много, може би най-много време съм отделил да играя CS и просто ми е приятна игра, просто е готина игра, отборна игра, готино ми е да се запознавам с хора там, понякога дори с руснаци, забавни са, напрежението, да взимаме решение в последните секунди, просто е интересна игра и ми харесва адски много. Но за съжаление това, което правят Valve, просто накараме да си загуби интереса към тази игра, защото просто усетих, че няма смисъл да я игра. Просто тази игра, щом на хората, които я създават, не им пука за тази игра, защо на мен да ми пука за тази игра. Но да, да речем, че игри, които струват ефтино, които са 5-10 евро, е окей да добавите микротранзакции към тях, но игри, които са над 100 лева, просто не. Просто според мен това е недопустимо и според мен това е пълна подигравка с потребителите, които искат да играят игри. Дори като се замислите GTA 5, GTA 5 също наистина е добра игра. Може би кампанията на GTA 5 е една от най-интересните кампании, които съм играл. Има три героя, отнема адски много време. Не адски много време, но отнема достатъчно време. Тоест, че дори да дам 100 лева за тази игра, аз знам, че времето, което съм убил с тази игра, е напълно достатъчно. Тази игра няма как да превърта за 6 часа. Може би някой спидрънър, може би го е правил. Но въпрос, че ако си джитката играта, минавате си мисиките, ще ми отнеме повече от 4-5 дни да превъртете тази игра. Имайки пред, че вие постоянно ще се разхождате, ще си дрифтите, просто съвсем спокойно можете да играете тази игра, сторито над 2 седмици да ви бъде приятно. С всичките тези странични мисии и всякакви такива неща, просто яка игра. Но онлайна, ето какво е. Rockstar поддържат онлайна на тази игра. Въпреки че сторито е много добро, можеха да пуснат някоя DLC за сторито, да накарат хората да играят сторито, да фиксат някои неща, ако искат по играта. Каквото и да е, нещо свързано с кампанията, нещо свързано с синглплеера, те нищо не са направили по синглплеера Rockstar, за съжаление. Единственото нещо, което правят е поддържат онлайна, поддържат тъпите Shark карти. Да кажем, че в тази игра не е нужно да си купувате тъпите Shark карти, за да можете да си купувате яки коли и така нататък. Окей, обаче
ако искаш да спечелиш достатъчно пари в тази игра, че да си купиш готин апартамент в играта или хубава кола в играта, трябва да грайндиш като ненормален. GTA 5 Online е просто един тъп грайнд, просто една загуба на време, за да може накрая да имате една тъпа количка, с която какво може да правите в крайна сметка? Нищо, да минавате още тъпи мисии, които са супер грайнд, да повтаряте едни и същи хайстове цял живот. Ето това е GTA 5 Online и затова не ми харесва. Защото GTA 5, защото GTA като цял е готина синглплеер игра. Добър пример за мултиплеер на GTA е MTA, например. MTA San Andreas може би една от най-яките мултиплеер игри, създавани от комьюнити някога. Няма микротранзакции, няма абсолютно нищо, може да съвсем безплатно да играете MTA, ако имате San Andreas. Има адски много гейм модове. Просто е приятно за играене и можете да отнемете адски много от времето си. Различни сървъри, различни работи. Яко е направено. Просто усещам, че напоследък игрите не са направени добре. Усещам, че просто игрите напоследък се пускат само и единствено за парите. Да, знам, че компаниите трябва да изкарват пари. Те за това са направени компаниите, да изкарват пари. Но какъв е смисъл да изкарваш пари, ако всичките потребители не са доволни от продукта ти? Какъв е смисъл да караш потребителите да се чувстват отвратително за това, че си купили продукта ти? Защо не ги накараш потребителите да се чувстват специално и да се чувстват доволни от това, че са купили някоя игра, вместо да ги караш да се чувстват гадно? Именно за това разбирам вече пиратите. Нали, преди няколко години започнах да... Може би преди 4-5 години наистина започнах да си купувам игрите в Steam и мога да се похваля, че наистина повечето от игрите, които играя, всъщност съм си ги купил. Но някои игри просто разбирам защо хората ги пиратстват и просто не си струва да си ги купуват. Грид, новата Грид. Новата Грид, дори не бих се изтеглил от Замунда. Просто ще се чувствам обиден. Ще се чувствам обиден, че това нещо отнема толкова от пространството ми на хард диска. Разбирате ли? А дори не съм дал стотинка за тази игра. Просто ще ми бъде отвратително, че го имам това нещо и ми взима пространство, като мога да го запълна с нещо друго и по-интересно. Просто тази игра дори не ви препоръчвам да си изтеглите пиратска, защото не си струва. Старата Грид, да, купете си старата Грид в сайтове като G2A, например, като Kinguin, струва може би 3-4 евро, защото не си я купите. Игра, която ще играете поне няколко дни, даже цяла седмица може би, зависи колко време отнемате да играете. Но просто знам, че тази игра ще ви хареса. Тази игра наистина е яка игра. И именно затова хората започват да пиратстват, защото игрите вече не си струват. Някои хора, например, пиратстват игри, за да могат да проверят дали тази игра си струва да я купят. Защото просто няма как вече да имаш доверие на който да е девелопър, дори на Rockstar Games. Така че да, това ще бъде видеото. Надявам се да ви е харесало. Главно говорене има в това видео. Говорене. Но исках да го споделя това. Плюс това да ви обясня защо не игра чак толкова много игри вече или не игра толкова различни игри. Може би да игра Paladins, игра тук там някакви игри. Някои дни съм забозил по-доста часове на компютъра, но просто не игра толкова много игри. И именно за това просто в гейминг канал ми няма клипове. Не защото нямам време да снимам клипа, просто защото не го усещам, просто защото не ми е толкова яко, колкото ми беше преди да играя игри. И то се усеща, то се вижда, аз си виждам клиповете и виждам, че не съм толкова забавен, просто на старите клипове, на които играя игри, съм много по-щастлив, много по-приятно ми е, повече се базикам, просто ми е много по-готино. Докато последните клипове, които правя в гейминг канал ми, просто не ми беше чак толкова яко. Но може би очаквайте от мен някои гейминг клипове, дори и в този канал имам някои идеи, които ще направя. Така че да, това ще бъде всичко от мен, наистина вече сериозно. Видеото надявам се ви е харесало. Палец нагоре, ако така искам да чуя вашето мнение отдолу в описанието. И споделете видеото с някои ваши приятели да го видят и евентуално и те да изкажат мнението си, защото ми е много интересно какво мислите всички геймери относно това. Скоро чакайте ново видео, ще направя ревю на камерата на Mi 9T Pro. Така че да, това ще бъде скоро. И да, чао!